Тук, готов, снимам. Снимаш ли? Снимам. Да. Колеги и колежки, завърши още едно мероприятие на Field движение Москитари под наименованието Купа Балкан Трейд. Надявам се да сте останали доволни, имахме от всичко, малко вятър, много дъжд и слънце. Искам две неща да отбележа. Най-важното за мен е, че състезанието приключи без всякакъв инцидент, което показва, че всички имаме висока техническа и оръжейна култура и винаги се смята, че това е най-важно. Второто, което искам да кажа, много се радвам, че имашме голяма посещаемост, уважителна на много хора, няма да избравям от много градове от България. И си повторя едно нещо, че едно мероприятие, едно състезание става, когато има хора и когато има желание да се осъществи това нещо. Без хора нищо не става. Много да благодаря на всички, от името на специално на моя управител Мил Цоневски и от името на Field Target движение Москитари. Благодаря на всички участници в това мероприятие. Повече няма какво да кажа, защото са забавихме. Така, първо искам да кажа, че мишена 21 беше премия мишена Балкан Трейд. Един човек от тях, който е поразил от двата кръга, се възстановява таксата от 5 лева. И малкото симпатично личен си избра Милен Миладинов. Браво! Други път да почерпиш. И аз си му върни 5 лева. Чакай, той други път ще има повече. Да. Купите за световно ги раздаха на късмет, просто... Така. Знаете всички, че се делиха на два класа, клас международен 16 джаула и клас до 45. Трето място, клас 45 джаула. Павел Великов, Хиксмен. Браво! Напълно заслужено след спорвана борба. Спорвана борба след настрелване, забравя да кажа, за което се извинявам, с Злати Шумаров. Има по 35 точки. Браво! И другия път няма да взимате бирата, защото така ще става, че ще го взимат купата. Второ място без настрелване вече в клас 45 джаула Георги Терзиев. Белов. Браво, Георги! Браво! На подиелите как си лича взе. Четвърто място има. Згадай. Здрав. И Как си личите, бе, мамка? първо място в клас до 45 джаула Тател Снегосян. При мен. Браво! Снимки? Извинявам се. Значи забравих да кажа само. Второто място Георги Терзиев 38 точки, първо място Тател 44. От 60 възможни изстрела. Браво! Трето място са 35. Така. Може да кажа само нещо? Да. Значи обещах на Бог, защото аз се помолих преди да дойда тук. Нощи разглобих цялата пушка, разглобявах там обективи, работи и беше голяма мизерия. И знаех, че те ще бъдат тук, сеновградчани, те са много силни. И му казах, че ако стана първи, ще го прославя и ще му благодаря пред всички. Трето място с клас до 16 джаула международен, след оспорвано настрелване между Румен Гергучки и Симо Георгиев. И двамата имат по 43 точки. Победи Симо Георгиев, Баб Торо. Двата часа чакали се оправдани. Пелял съм в една група и съвсем честно се спечели място. Няма! За други си реклама, го казвам. Съвсем честно. Просто да се оправдаваш, сега без никой нищо да я казва. Ама всички се засетиха, нали? Това 16 джаула, второ място Милен Миладинов, Милением с 44 точки. Долу печелиш. И тази година Балкан Трейд. И така, последно място... Не последно. Второ място, това 16 джаула. За последния път то се разбра. Божидар Чудомиров, фатален, 45 точки. Сутрин, когато елиминират хората, се знае за какво. Браво, браво.
опити сбера. Те са шофьори всички, приятели. Еми за това пилите да го дават до нас. Това мероприятието е приключено. Официалната част. За 2 дена ще има всички резултати, ще ги видите публикувани във форума. Желая на всички успехи, да сте живи и здрави. Плановете за по-нататък организация. Така, дай сега си дойдем на думата, да ще след това мероприятие. Са участвали 36 човека. Като маратона, които са отказали... Това е световен рекорд за България. Добре, от Руси си тръгна. И ви... Ние и това, и Пропара. 40 човека. Пропара и... Пропара, да. 5 човека, право.